Днес е 14 април 1865 година. Войната свърши. Америка диша отново. Никой не знае, че до полунощ всичко ще се промени. Президентът Абрахам Линкълн не искал да излиза тази вечер. Казал на охраната си: имам лошо предчувствие. Но Мери настояла. Билетите за театъра са купени. Форт театърът е пълен. 1700 души. Когато Линкълн влиза в президентската ложа, целият театър става прав и аплодира. Последният му триумф. В 22 часа и 13 минути Джон Уилкс Бут влиза тихо в коридора зад президентската ложа. В ръката му малък Деринджър пистолет. Охраната не е на поста си. Изстрелът се чува в 22 часа и 14 минути. После – хаос. Жена изкрещява: застреляха президента. 1700 души се втурват към изходите. Линкълн е пренесен в малка стая срещу театъра. 9 лекари се редуват цяла нощ. Раната е несъвместима с живота. В 7 часа и 22 минути сутринта сърцето спира. Военният министър Стантън застава до леглото и произнася думите, които историята помни. Сега той принадлежи на вековете. Америка никога няма да е същата. 14 април 1865 година. Запомни тази дата. Защото историята не е само в учебниците, тя се случва точно днес. Архивът на забравеното. Следващата минута, следващата тайна.